Здравейте, след края на сезона във Формула 1, скъпи приятели, започвам с една група от въпроси, които касаят неговото провеждане и теми, свързани с бъдещето на Формула 1. Радостин Георгиев пита, кое е най-голямото разочарование през настоящата кампания според мен и кое е най-приятната изненада за сезона? Интересен въпрос. Най-голямото разочарование може би беше представянето на Макларен, тъй като действително с задвижващата система на Рено се очакваше поне да бъдат по-близо до представянето, което имаше при Red Bull. Като цяло обаче нещата очевидно съвсем не се получиха добре за техния екип, в частност за Фернандо Алонсо, особено за Штофел Ван Дорн, който просто не можа да покаже според мен и 10% от таланта си. Да видим какво ще направи в Формула 1. Ще бъде много интересно. Още един въпрос на Радостин Георгиев, който пък е свързан с това, че Макларен ще подкрепи Алонсо в Индикар, дали двигателя ще бъде Хонда или някакъв друг. Доколкото знам, екипа вече наистина е готов. Ще бъде организирано това участие. Той ще се опита да спечели през 100-те мили на Индианаполис с двигател на Шевролета, и като при всички случаи след това, което се случи с Хонда в миналото, мисля, че няма да има съвършено никаква възможност за подобен тип сътрудничество. Що се отнася до най-приятната изненада, най-хубавото нещо, което се случи през годината в формулата, според мен в този аспект можем да отделим два съвсем различни факта. Единия е изключителната битка, която имаше в шампионата между Мерцедес и Ферари. Такава борба просто не е имала от години, с толкова изравнени възможности, с превесто на единието на други отбор. Плюс това, че в определени състезания се включваше и отбора на Red Bull, който пък имаше тотално превъзходство, примерно по време на преварата в Монако или победата на Макс Верстапен, примерно в Мексико. Тъй, че много интересни елементи имаше в първенството тази година. Мисля, че шампионата беше много добър. Това до някъде беше една, как да кажа, неприятна изненада, но беше един приятен факт. А като представяне, мисля, че няма как да не отбележим онова, което видяхме от Шарл Люклер. Мисля, че той действително може би надмина всички очаквания, които имаше към него. Да, всички знаеха, че е талант, всички следяха добре неговото развитие в шампионатите преди Формула 1. Самия факт, че беше свързан с екипа около Никола Тоти и така нататък, говореше сам по себе си, че това е едно талантливо момче, на което те залагат, но представянето му, според мен, категорично надмина всички очаквания. Благодаря за въпросите на Радостин. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.